Аз съм Галена. Аз съм Илия. И ние сме братко-сестренския отбор. Днес решихме да играем Brawl Stars. Защото нямаше какво да снимаме. И решихме да играем. Опа. Но преди това се абонирайте 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. И сега ще ви покажа какви скинове имам. Ето. Между другото играя от един месец. Обаче не играя много. Аз имам 30 скина. Сега ще ви покажа на брат ми скиновете. Ето ги. Това са на брат ми скиновете. Дайте лайк нагоре и се абонирайте с камбанката. И благодаря ви, че стигнахме 200 лайка. Благодаря ви, че ни подкрепяте. Сега нека да започваме. И започваме игра. Ето, аз се казвам Хриси, не знам, защо се кръстих така. Просто той се казва Йони, брат ми. Решихме да се... Просто така реших да се казвам, не знам защо. Елан бе котко. Ето, аз сега ще пазя на вратата, пожелайте ми късмет. Защото по принцип, по физическо, и в училище. Ето, вкара, брат ми, вкара гол. Той този динамик е адски неточен. Ето, сега стреляме. О, не, котката беше невидима. Не, нападна ме. Уби ме. Идват с топката. Пази вратата. О, не, ще ни вкарат гол. Или пък няма да е днеска. Мисля се за силни, но не са. Няма да е днеска. Малко ги нападнах отзаде. Ето, аз много обичам да показвам стикерчета, не знам защо. И сега се седя тук и пазя на вратата. Брат ми взе топката. И тръгваме нагоре. Чакай да нападна Таймс. О, не, тя ще нападни мен. Ето! Айде, спечелихме. Днес, както виждате, ще играем Brawl Stars, обаче ето, стигнахме 2300 купи. Пожелайте ми късмет да се падне нещо хубаво. Супер реар, няма да е хубаво. Да, значи един път имах епик и ми се падна много тъпо нещо. 515. Ами веднъж ми започна с епик и ми завърши с легендарка. Пишете... И за последно ми се падна и този скин. Не му знам името, защото е нов. Аз не знам само на старите. Пишете долу в коментарите за кои от трите скина да събирам. Най-любимия ми скин е Едгар. И сега започваме игра. Речи. Да. Значи, на мен любимото ми ниво е футбола, защото е по-забавно. Нищо, че е с баскетболна топка. Ето ще играем срещу тия тримата Роза, Едгар и Динамико. Моя Едгар е по-силен. Аз имам кристалния Едгар. Опа. И ето, както брат ми каза, по-силен бил, пък умря. Скача. О, не! Бързо! Бой! Не успяха да ни вкарат, ама успяха вече. Значи... много мразя така. Значи, когато Динамико е от другия отбор, направо на разбиват. Сега след малко се сменям скина на Динамико. И аз ще ги разбия. Айде малко стегни стъде. Само умираш. О, не! Бързо! Бой! Айде, загубихме. Значи много мразя така всеки път да набият с най-тъпите скинове. Минус 4 купи. Кой да стига минус 6? Да, рейки. Брат ми загуби минус 6 купи. Добре. Да, защото съм на 21 ранг се стоя. Днес целта ни е да стигнем тук долу, където се събират тези неща. Аз имам 3 гадища на Едгар. Аз имам към 3-4 на Динамико. Това е просто любимец. На мен Динамико ми е любимец, обаче играх с Соня, защото с Соня съм по-силна. Няма да ти позволя, Макса! Няма да ти позволя, бе! Не разбираш ли? Не! Позволих е. Значи, не беше честно, защото аз хванах топката, обаче... Значи, понякога мамят и мажат тук. Защото един път буквално ни вкараха ей тук и се бореше за гол. Да, буквално. И не беше честно, защото там не се бори за гол. Честно.
Убиха ме. Внимавай, ще убият. Не го убиха. Ама после го убиха. Идват. Махай са. Много са силни, ще умрем. То времето ще тече. О, не, малко разбих. Абе, какво направи сега? Престани колети. И аз имам колети, много е слаба. Само се мисля за яко. Само за украса. Аз си нямам колети. Едгар е много гаден, няма да бъда с динамико. Сега ще се го сменя на някой друг скин. О, Не, пак ще ни вкарат. та работа няма да стане. Пак 4 купи. Ай, 3. Само губя купи. Значи, Аз мисля да бъда с спам дебелам. аз ще бъда с пос. Паричко, Да дичко. бъда с спам дебелам, ще бъда с пос. Това е много слабо. И сега почваме игра, ще играм срещу 4 франки. Той е котете. И аз ще Апгрейднат. Много е гаден този код. Аз един път бях с него, обаче нямам този скин, бях просто с код. Обаче се отказах, защото нямам по-силни скинове от него. Подавах им топката, защото да бъде към тяхното поле много ясно. Обаче той е апгрейднат жестоко. Махай са. Ето, топката е в мен. Тръгваме, бягаме и нападат ни. И не убиха. О, не, може да ни вкарат. Не. Ето, вкараха ни. Хайде бе, Иле, защо седиш така? Това не бях аз дори! Пак ме убиха. Аз кой скин да бъдат, пак му убиват и убиват. Значи стягаме са. Сега. Ска. Макса. Ето, стрелям ги 10 000 пъти. Без да показах тъжно лице, защото исках да сложа ето този хикс, който в момента показвам. Обаче много ме изнервя, защото само Те идват... ни разбиха цялото поле, ние имаме ли шанс? Ох, толкова е ужасен просто. Така е. Ужаса на ужаса. Така е. И, ти към нашото поле ли ще идваш, бе, Франк? И, ето, дръж топката, махай са. Подаваш ми топката, просто се спрат. Не! Айде, край. Пак загубихме. Сам губим. И значи много ми е досадно така. Пишете долу в коментарите дали искате да играем други игри, между другото. Защото може да играем Roblox, Minecraft, нещо от Roblox. Време се да бъда Аз имам с този. само Roblox, Minecraft и... Значи Brawl ето Stars. тук в момента Аз съм на събирам. 26. Трябва да съберем още. Аз сега събирам за 26. Събирам за 23-то. За 23-то. Добре, последна игра сега и спираме клипа и се абонирайте и дайте лайк нагоре. И чакай сега да видим. О, не, Роза е много гадна. Стана доста силничка обаче. Зависи с кой скин играеш обаче. Не, няма да е То това. зависи вече всичко от скина. Да, така е. И от човека, който играе. Зависи колко е играл. О, не, ще ме убият. Махай се. Как Значи, сега ще подам дръж. ако оцелея. Бре, хвърлих бомбички. И паме отстранена. Давай. О, Стране. и аз съм отстранена. И после отстрани друга. Значи аз отстраних другия. С бомбичките ми.
Идват към нашото поле. Ще сложа тук бомбички. Абе, Роза, стига се нападала. Не е честно така. What? Розо! Значи, много е мразя тази Роза. Не. Бомбички. Махи се, няма да ни вкараш. Пак хвърля бомбички, значи нашия. О, не, вратата. Добре, няма никой. Всички бяха отстранени. Хвърляй топката надалече, да не седи тук до нашата врата. Ха, бомбата му не действа. Абе, Йони! Идват. Убиха ме. Спри. Моля те, пази. Не трябва да ни вкарват точно сега. Последните секунди. Слагам бомбички. Няма да им позволя. Ще ни офърцай. Офърцай. О, не. Няма да ти позволя да вкараш. Ето, пак във ъгъла ни вкараха. Да, защото всеки са цели на това. Ама ти не се целиш там. Спри, бе. Айде, губим пак. Отново губим, значи. Толкова слаб отбор. Браво! Няма да загубим. Последните 5 секунди. Ще има последен рунд. Трябва да спазим вратата. Загубихме. Добре, чао хора и пишете долу в коментарите дали искате да играем на други игри. Дайте лайк нагоре и се абонирайте за нашия канал.